Сега искам да говориш. Права филмче. Да? Ето сега ние ще се снимаме заедно. Ела. Тук кой е? Леля, Виолета и... Кой е това? Ванчето. На колко годинки Ванчето? Аз да снимам. Не, това е филмче, не може. Чакай малко. На колко е годинки Ванчето? Дали? А на 3. А на другата година на колко ще стане? Какъв цвят е този лак? Ти се кажеш. Зелен? Не. Не. Добре. Да. Този цвят какъв е? Сега вземи другия. Кафяв. Не е кафяв. Ало. Добре. Нищо. Ще се сбогуваме по телефона. Аз гледам Ванчето и снимам един филм с нея сега. Айде, Дусе, ще чуем по скайпа. Екстра. Айде, всичко хубаво. Чао. Кажи сега този лак какъв цвят е? Този? Не искам да снимаш. Какъв е? Снимам. Кажи какъв е. Зелен. Браво. И сега третия. Лилав. Лилав, браво. Сега... А другата година на колко години ще станеш? На 3. А той е? Не, ти вече си на 3. Другата година на колко ще станеш? На 5. Не. 1, 2, 3. После? На 5. Да. 4. Кажи 4. 4. А я покажи лака. Какъв цвят е лака? Зелен. Син. Не си. Червен. Червен. Браво. Кой? И кога ти казах, че можеш да се налакираш? На колко години? На 3. Не, на 3 не можеш още. На колко? На 5. На 5. Точно така. Айде погледи, че спирам. Кажи чао. Чао.